Здравейте хора! Аз съм Радо Гейминг и се завръщам в YouTube. Искам да се извиня, че не съм снимал 2 месеца, нямаше на какво да качвам и бях с нов телефон, и сега съм с нов телефон. Може да не се чувам добре, защото нови ми телефон, микрофона не се чува въобще добре, така ми казах някои нови приятели и сам го чух. И да, искам много да се извиня, но сега ще опитам да се качвам почти всеки ден, когато мога. И да, благодаря на хората, които са ме последвали. Може да ме последвате и в TikTok. Казвам се Радо Гейминг TikTok. Ако искате, може да ме последвате. Моля. И да, много съм, пак искам да се извиня, защото не съм снимал 2 месеца. Това не е малко време, а е много време. И да, искам много да се извиня, но сега почвам да играм, защото не ми се снимаше и нямаше на какво да снимам, но сега има и ми се снима. И да, ще започнем с една игра, която може би някои от вас го знаят. Казва се Level Devil. This is not Trap Game. Trap Troll Game. Ще ви изгледам тук горе на екраните. Така. Добре, по принцип не беше Troll Game. В смисъл, това ще ме трудно. Аха, нема. Леле. Да започваме. Да викаме. Не. Добре. Така. Не. Добре, няма коментирам. Аха. Нека. Не можем да трапна тази игра. Добре, вижте нещо съм казал. Добре. Не. Добре. Леле. Стой, че стърснах. Какво е това? Какво ще стана? Не. Аха, бих. Не мога ли да избягам някак си? Оп, не! Аха, бих. Нека. И сега някой му вратата се мърда. Ако се мръдна вратата. На втори уровел или каквото е това? Добре. Нищо друго няма тук да гледа. Хора, сега може да си помислите, че го направих нарочно. Не го направих нарочно, защото аз се стреснах. Аз мисля, че няма да го направя и затова си викам, супер лесно и затова умрях без искам. Много съм умен. Така. Добре. Опа! Много съм добър. Аха. Май ще е нещо. Аха. Добре. Много кефи как се отварят. Изчакайте, хора. Така, хора, върнах се, че ми излезе на реклама. Готов съм. Ама това е много лесно, спросим тук. Така. Мисля, че идвам тук. Като се замисля. Аха! Така. Сега тук. Защо? Много е трудно. Така, идвам тук. Да. Опа! Най-добре съм. Добре. Така. Стълби просто. Добре. Уихи. Так. Не. О, леле. На кого съм, хора? Супер. Чакай. Добре, защо имам дупка там? Не. Защо, бе? Ако мога ли да там? Добре. Не мога да идва там като гледам. Добре. Защо? Чакай, имам една идея. Мога ли да направя... Опа. Тогава това го преместим. Тук. Мога ли да направя по един начин? Специфичния начин не става сега. Оп. Не! Мислех, че не тръгна! Това е много трудно, бе, хора. Добре. Бам! Много лесно. Знах си! Защо, бе? Добре. Така. Беги. Добре. Пак на косъм. Леле. Тая игра новек. Добре. Тук е много лесно. Просто ти правиш така. Какво това? Добре. Много лесно. Добре. Малко ме търска в гласа, не знам защо. Сега просто... Най-добре съм. Опа. Най-добре съм. Така. Продължаваме. Това как да го предвидя?
Не! Уихи! Добре. Но ме кефи с това, как да го кажа по мим начин, това човече. Така. Охо, вече съм много добър. Мале. Добре, така. Добре. Така. Сега ще госме. Буквално играта казва, че не е трол гейм. Бати, много трол. Добре. Уи. Мали сега представят ли си да умра, леле. На World 4 или не знам какво така сказва. Фафо. Стотинки. Супер. Тън. Така. Но съм добър. Предвидихме го. Трябва да скачам. Защо? Тук скок. Много съм добър. Дай пак. Защо бе, вижте? Поред ми трябва да се... Искам да си взема паричката. Уи! Добре, айде, чао. Така. Чакайте. Уи! Мисля да не натискам, да не взема тази паричка. Тази паричка е проклета. Така. Пак парички. Защо паричката не иска да го взема? Добре. Така. Айде. Какво това? Просто гръмнах. Това. Ще се опитвам да всека една паричка. Бам! Защо? Сега казвам ви хора. Това трябва да е. Това. Мисля, че това не е. Така. Мисля, че това. Само ми кажи, че не е нито едната, аз не знам. Не. Защо? Така. Оп. Казвам това. Не. Добре, леле. Пети World или... Пета врата, ще го кажем пета врата. Ще го викам пета врата. Добре. Просто трябва да... Чакай. Сега с този бутон. Тук са разбъркани бутоните. Пак ли ще са разбъркани бутони? Знай си! Защо бе? Разбъркани с бутоните. Трол! Защо? Оп! Аре бе. Бам. Добре. Бам. Мисля, че ще ме тролна и затова. Така. Оп! Аз съм най-добрия на тази игра. Повярвайте ми. Добре. Само едно беше трол. Така. Да, знаеш, че са разбъркани. Хора. Докосвам това. Какво? Чакай, какво? Я стои малко. С бутона. С бутона за скачане с бутона за скачане аз дигам метея тука. Трябва да... Аз съм метея. Кажи го. Будлите. Не съм тея, да смисъл само бутона за скачане. Не! Защо бе? Най-добре съм. Добре. Това ниво не ми беше приятно. Така. Чакайте хора малко, че... Опа. Така. Опа! Ти сега... Май, ли си правиш ми? Много съм добър просто. Много съм умен. Така. Моля. Май стиг, какво трябва да направя? На всяко едно ще ми разменя бутони. Ще ми разменя бутоните на всяко едно. Като скоча тук, ще ми размени бутоните, тук пак ще ми ги размени. Опа. Гледай са. Бам. Не мога да скоча. Така сега. Така. Не. Сега. Така. Оп. Не, защо не скочих? Така.
Заре, бе! Много е трудно. Оп. Ама, защо не ми... Ще се викам на това ниво. Така. О, добре. Опа. Опа. Най-добрия съм, бе. Така. Врата... Коя? Врата 6. Така. Добре, нормално съм бутон. Не. Много лесно. Не. Не! Тук трябва съм. Най-добре съм. Така. Също. Добре. Това е много лесно. Добре, виж са. Добре. Така. Уи. Оп. Не. Най-добре съм. Опа. Не. Най-добре съм направил. Оп. Аха. Ай, бе. Добре, ще изчаках. Така. Бам. Хората, тази игра май е за компютри. Най-добре съм. Така. На врата 7 сме. Супер. Боинг. Тук скачаме къде боинг. Добре. Това беше толкова лесно. Как не го предвидих? Сега. Аре, бе. Опа. Уи! Много лесно. Добре. Може би трябва да направя така. Естествено. Добре. Хайде, бе. Не! Пуде! Че вие дали записвам хора, че ако не записвам, ще пуде. Така. Как си знаех? Иначе аз не исках. Аз мисля, че няма се появи и затова искам просто си стоех. Тука! Добре. Айде. Така. С това как... Мисля, че знам. Опа. Така. Добре. Много съм. Уихи! Бам. Чакай. Добре. Това се появи от нищо. Не е честно. Аре, бе. Бам. Добре. Бам. Уихи! Защо трябва да... Толкова тру! Добре. Бам. Бам! Знах си. Много съм добър. Просто. Бам. Добре. На врата, коя беше? Майче на 8 или 7. Не, на 8 майче. Телепортация. Не! Телепортация. Оп. Тази моментация! Айде. Става вече магиосници. Телепортация. Тази моментация. Така. Добре, чакам. Победи с че беше това. Супер. Така. Добре. Това ще ми чупи мозъка. Мога да... добре. Бабе. Защо? Не! Много гадно.
Защо бе, тъп портал? Кой те е смислил? Беги бе. Който е измислил тази игра да е жив и здрав. От все сърце. Пожелавам здраве. Повярвай ми! Ще плача. Добре. Тази игра ме дразни. Хора, тази игра е много изнерваща. Ще поудея. Аха, най-добрия съм. Фанахме такта. Просто порталче. Аха. Това е лесно. Накрая ще има някаква нещо, сигурен съм. Не, скучи! Не. Опа! Сега ще се гървства. Не! Аз си го нямам по нормален начин, че ще поводя. Ето тук. Сега ще изчакам. Защо не тук? Разбрал къде. Не, пък си. Аре бе. Така. И тук. Бам. Знам, че тук. Знаех си. Да, но паднеш ти в дълбако. Добре. Готов съм. Опа. Без коментар. Много искаш. Ще падам тук. Дори оцелих портала. Аре бе. Това не може да хване. Аз съм най-добре на тази игра. Никой не може да ме мине. Най-добрия съм. Най-добрия. Най-добрия съм. Така. На... Какво сме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така де. Чакай, 3, 6... на девета врата сме. Ако това изобщо е врата. Входне! Какво става бе? Виж колко съм висок. Вие можете ли така? Давай! Танк. Не! Леле на косъм. Това не ми харесва. Опа. Не! Добре, супер. Бам! Не! Защо бе? Хората очи кучи ми, нещо лае. Така. Тихо! Никой бе. Не. Нещо не става. Така. Тихо. Добре. Хора, мисля до тук да свърша видеото. Ако искате част 2, може да пишете долу в коментарите. И да, до тук ще спрем. Не за друго, просто доскучняваме малко и да. Добре хора, това беше от мен, аз бях Ради и чао от мен. Чао от мен.